Ей, добро утро, хора! Добро утро! Как е хавата? Какво се случва? Дайте ми добри новини. Аз имам добри новини обаче. Днес е 18 юли, петък. И ние имаме среща след обед в 6 часа пред Летния театър. Аз и още 8 ютубера, който иска може да дойде. Всъщност вече трябва да е дошъл, понеже влогът е след срещата. Така че се надявам да сме се видяли с вас. Да сме се прекарали яко, да сме се снимали. И като цяло не сме се прекарали готино, аз съм убеден, ще бъде един прекрасен и много чил ден днеска. Само се надявам и да не завали, понеже времето днес не е с нас облачно и има някакъв шанс да завали. Тук що си погледнах и каналът и видях, че доста от вас хора се ми писали някоя въпросче в коментарите, така че не спирайте да пишете. Ще има, но аз Дими влог усещам. И да, благодаря ви супер много, вие сте страхотни! Имаме поща, имаме поща, куриер за услуга. Ое, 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 ое. Alright, let's roll! Окей, хора, си от Стенбутец. Отиваме към мола, защото ставаме среща първо с ютуберите, да се оговорим малко, да се видим. Само преди това минавам през библиотеката да върна една книжка. Това ще трябваше да върна преди доста време, но ето че и нейния ред дойде. Така че, натам отиваме. Окей, от библиотеката към мола. Това се нарича деградация на българското общество. Шегувам се. Хайде към мола. Мол Пловдив, Мол Пловдив, Мол Пловдив, Мол Пловдив, yeah. Мол Пловдив, хора, почти сме се събрали. В момента тук е Филян, Йоанна и Кико. Чакаме останалата група от бандата, която скандално много закъснява. Вече 20 минути. Стан, аре бе брат, тебе чакаме, какво става? Ютубъри в мола. Яко. Йоанна беше разпозната току-що в мола. Нейният първи фен, ей, сакър! Беше още по-веря, не знам защо много съм притеснена да видя някой, който е познала. Ей, йо, ние се събрахме всички, Дени, Стан и Стефи. Хора, защо закъсняхте толкова много? Стан е виновен. Защо закъсняхте толкова много? Тя ги туалетна по голяма. Друг стан, къде ми е Кауна? Кое? Кауна къде ми е? Кауна направихме на СО. Интересна истина. Другото, вие може да не знаете за Кауна, но с нощи стан, нещо ми се обади в една си половина, да ме пита за един Кауна. Но няма да издавам повече за това. Ще видите един негов клип след около 2-3 седмици, когато се поправи да го обработи малко. Така че стан и Кауна, не очаквам добра комбинация, след 2 седмици следете ми канала. Ще има линкче и отдолу. Окей, ние успяхме да се докараме до парка на Бунарджих, където ни е срещата. Йо, изобщо не знае къде се намираме в момента. Знам, търговската ето. Аз също не знам къде се намираме. Малко съм грин тук, то всичко е зелено. Аз се чувствам като гид. И се надяваме да се появи се пак някой. Изобщо не ни върви по вода. Направо, първо щяхме да закъснеме, после през някакъв прелез да минаваме. И чакай, колко е часа, на време дойдох. С нашите фенове, които може би няма да дойдат, няма значение. Дабл влогинг, ое, ое, ое. Инсепшн, влогинг инсепшн, а? Да. И другите. Йей! Имаме селфи. Хайде, имаме две селфи. Всичко е наред. Много съм
развълнувана, направо не съм очаквала, че такова нещо ще ми се случи точно днешния ден. Тук ще загуби твоята автографска девственост. Да. Леле, боже, какви... Ай, извинявам се. Гилян, да сте виждали някъде? Гилян Тръсия. Не е идвал. Ех, къде се губи той? Добре, мерси. Окей, срещата свърши. Изключително много хора се появиха. Благодаря на всички, които се появиха. Беше много забавно, аз лично много се забавлявах. Кико, ти забавляваш ли се? Страшно много. Беше много яко. Стиляне, какво правите отзад? Танцувам Belly Dance. Чувствах се като новия Луканков Кренбърш на Кен. Много беше яко. Като цяло, наистина хора, голям респект всички, които дойдоха. Наистина, ако не знаете, все пак, ако не сте се абонирали за хората, каналите им са долу в описанието. Вижте ги, се абонирайте и не знам, очаквате скоро втора среща. Живот и здраве. Според мен всичките искат да дойдат пак. Ще пей си чадъра. Не да го правя. Окей. Чао! Чао! Чао, да. Окей, хора, quick update, какво се случва? Ютуберите отидоха да пият по едно кафе. Но около апка трябваше да ги напусна, защото тръгвам, отивам към София. Минах през нас и взема леко багаж и рязко към София, както се казва. До вечера съм на рожден ден на една моя приятелка. Искам да я уважа и забравих и подаръка. Ще бъде яко, ще бъде забавно и трябва да побърза малко повече, понеже закъснявам супер много. Веле, тук е хорица, ейо, също така съм с Накаца, Ани и Дени. И отиваме на парти. Какво сте взели за подарък? Не си лично за другото. Пално чувалче. Дали ще го хареса? Ще. 100% ще го хареса. В мен има едно шалте. Хриси, ще водим на къмпинг. Вече си напълно оборудвана. О, е! Кул хора, след като дойде полиция в къщи, парти вече няма как да има по никакъв начин и аз се прибирам към къщи. Още веднъж супер много се радвам, че супер много от вас дойдоха на срещата и направо беше невероятно хора, вие сте невероятни, страхотни. Еволата, голям респект за вас, беше супер яко, аз лично много яко се прекарах, надявам се и вие да сте си прекарали яко. Надявам се Хрис да си е харесал подаръка и да си е прекарал също яко на рождения ден, преди да дойде полицията, разбира се. А пък аз тега ще лягам, хора, ще се видим утре, евентуално план за утре да ходя на футболен матч, почва сезонът, а група, ще видим какво ще се случи утре, а вие хора до тогава не забравяйте да си носите усмивките. Окей, чао!